Карен дом е прекрасно място. На входа грее слънце и срещат ви с любов. Тук всяко детско зрънце покълва с благослов. Тук срещаме надежда, любов и топлина. Тук всичко се нарежда с грижи и дела. Дела от мили хора, които с любов създават на децата нов свят и нов живот. Да, Карен дом е място, където всеки път насочен си приятелски по най-верния път. Бъдете окрилени, приятели добри, и нека тази къща усмивка все дари. Благодаря ви, Кари и Слънчо, че станахте мои приятели.